Не, не, не. Съвсем малко, да. Съвсем малко. Така. Да, да. Браво, браво. Така, стига толкова, да. Добре, добре, добре. Здравейте, как се казвате? Представете се. Мариана Трифонова се казвам и днес имам удоволствието да асистирам на Христо Ашламинатора, т.е. на вас. Браво. А Мариана, с какво се занимавате? Какво работите? Аз съм репортер, кореспондент на BTV. Но... И репортерка се занимава с шведисване. Ето необичайно и срамно ли има в... Няма, я кажете нещо. Откъде сте чували, виждали за тази дейност? Тази дейност аз съм я виждала още като дете в градините на дядо ми, в двора на дядо ми. Той с удоволствие се занимаваше с шладисване. И дядо ми е шладисвал? Дядо ми е шладисваше и всички плодни дръвчета в нашия двор не бяха от един сорт. Сливата беше с 4-5 сорта, крушата беше с 6-7 сорта. И общо взето от ранна пролет до ранна есен си имахме плодове в градината и дърветата не спираха да раждат. Един ден съм решила, когато ми остане повече свободно време, може би когато се пенсионирам, ако съм жива и здрава до тогава. Обещава си. Обещавам, да, ще си имам овощна градина, в която аз сама ще си ашладисвам дръвчета. Браво, поздравления! Вижте, приятели, какво става. Аз съм репортер на репортерки, защото това е положението. Те аз съм заета сега, да. Сега ще поставяме калемче на ябълка. Тя ще постави карастоянка на една червенолистна ябълка. Имаме разрешението. В Севлиево ще бъде пълно щастие. Успех! Благодаря. Тук вече се нуждая от помощ, така че зарязвайте телефона. Скриваме репортерството и започваме дейност.